Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Въпрос, който е свързан с Adrian Dewey. Иван Тодоров се интересува от това какво наистина ще прави Adrian Dewey, работи ли по колата на Red Bull за 25-та година или в крайна сметка ще се случи преминаването му в Ферари. В Имола беше обявено, че той напуска окончателно Red Bull, че по никакъв начин няма да бъде свързан повече с този отбор, но в Монако отново се появи на стартовата решетка, дори с червената тетрадка и в екип на австрийския отбор. Много интересна темата за Adrian Dewey. Аз мисля, че в момента няма абсолютна яснота относно неговото бъдеще и дали той действително ще продължи по някакъв начин своята връзка с Red Bull или пък ще премина в друг отбор. Дали този отбор ще е Ferrari, обаче става все по-малко вероятно, защото според така последните информации Ferrari изглежда доста доволни, доста спокойни от екипа, който работи в момента. Примерно от Енрико Кардиле и от цялата група специалисти, които създават шасито, защото шасито им изглежда доста добре. Рико Галтиери пък е направил една добра задвижваща система. Тя има специфични характеристики, нали, по-добре излизат от завоите, по-гъвкави са, след това малко по различен начин и не им достига малко темпо в края на правите. Но това е компромис, това е избор, който те са направили, съчетанието между задвижваща система, т.е. между екипа, който работи по задвижването и екипа, който работи по останалите компоненти, не само аеродинамика, но и механика и всички други елементи, изглежда много добър. И сега, ангажирането на Dewey със сигурност трябва да доведе до едно допълнително звено, което евентуално да транскрибира, по някакъв начин да свързва самото производство, самите допълнителни елементи, които се изграждат с идеите, които той има. Ако в крайна сметка той обяви през лятото, както се очакваше, че ще се случи, че ще премине в Ферари и приеме тяхната оферта, трябва много кратко време да бъде използвано за създаване на такъв тип нова структура, която да работи. Правилата за 26-та година за шаситата трябва да бъдат готови през юни месец тази година. В последния брой на списанието има специален материал относно все още съществуващите неясноти относно това как трябва да изглеждат автомобилите. Защото концепцията за 26-та година трябва да е готова. Независимо, че правилата забраняват до 1 януари 25-та година да се пипа каквото и да било, с изключение на задвижващите системи за 26-та. Dewey би могъл да се присъедини, нали, при положение, че прекрати договора си на 1 май тази година, от 1 май 25-та година. Но до тогава Ferrari трябва да са почти готови с това, което имат като идея за 26-та година. И всичко това създава доста неясноти от гледна точка на желанието на Ferrari да разместят в някаква степен пластовете в момента и да заработят с Dewey. За да се случи една добра хармония, аз мисля, че го писахме това също в списанието, някъде към 27-ма година, ако той изобщо премине в Ferrari, защото съществуват все повече слухове, дори на Имола имаше така подобни твърдения, че Ferrari по-скоро няма да са отбора, в който евентуално, ако изобщо се раздели с Red Bull, Dewey ще отиде. Еди Джордан, който е много близък с Dewey, явява се негов официален мениджър, твърди, че по-скоро Dewey наистина ще се оттегли или ще бъде в много по-малка роля към отбора на Red Bull. Просто ще продължи да работи с тях, но вече дори не в ситуацията, в която е в момента. Той работи твърде ограничено по последните автомобили на Red Bull, но все пак присъствието му е на лице, идеите са негови. И от тук насетне вече какво друго може да се случи. Много усилено се говори, че следващ вариант за него е да приеме примерно офертата, която Лоренс Строл му предлага, тъй като Лоренс Строл иска да го привлече в Астън Мартин. Дали това ще се случи, не зная. Има оферти и от Уилямс. Джеймс Валф се опитал да говори с него, но
дори от Опин, респективно от Рено, защото там също, нали, отбора не се намира в перфектна кондиция. Но поемането на такъв ангажимент, било към Астън Мартин, към Уилямс или към Рено Алпин, изисква изключителна отдаденост, много повече време. Алпин, за разлика от Ферари, примерно, със сигурност няма да имат особено голям проблем да променят цялата си структура, тя е така или иначе в момента е в някакво насипно състояние, макар че пак е много странно, защото те точно приеха Дейвид Санчес. Дейвид Санчес, аеродинамик, който също си създаде изключителна репутация, работи в Естън от 3 седмици или 4 седмици, зависи, нали, кога се излъчва това видео. И той как пък ще приеме сега идването на Ньюи, ако, пак казвам, изобщо и това се случи. За мен в момента сякаш изглежда по-реалистично Ньюи да запази връзките си с Red Bull. Там нещата се поукрутиха от гледна точка на борбата за власт. Той ще бъде доста по-изолиран. Изглежда като една реалистична възможност. Част от колегите, между другото, почти вече са сигурни, че сделката с Ферари няма да се състои. Но пак казвам, това са неща, които много малко хора действително знаят. Пилотите не знаят, екипите не знаят. Нали? Ако има някаква връзка, примерно някаква среща между Ньюи и Джон Елкън, нали, дори Васиор може да не знае. Нали, това са неща, които се случват на едно по-различно ниво, но за сега изглежда, че Ньюи по-скоро ще остане в Red Bull или свързан с Red Bull, защото има и друго. Red Bull обявиха при раздялата си с Ньюи по време на уикенда за Гран Прий на Майами, че той няма да има достъп от тук насетне до данните по развитието, изобщо по работата на автомобила на Red Bull в момента. Присъствието му в Монако просто е в пълно противоречие с такава политика, защото той няма как да е на пистата, как да не вижда какво се случва, как да не знае какво се случва, как да не проверява как работят новите компоненти, колкото и да са малко. Тоест той има информация, която е в много по близък срок до евентуалното му преминаване в друг отбор до година, и което Red Bull едва ли биха направили, ако те знаеха, че той със сигурност примерно до година ще отиде в Ferrari. Колкото и, как да кажа, да има разлика между колата тази година до 25-та година, няма и да има кой знае каква разлика. Така че много, много интересна е темата Ньюи. Както всичко изглеждаше почти подредено, в момента може би има някакво колебание дори в Маранело дали да предприемат този ход. Да видим. Няма допълнителна информация и според мен много малко хора са посветени наистина в това какво се случва при Ньюи, в семейството му и изобщо какъв е неговият реален план. Защото разделяйки се с Red Bull, той каза: аз си отивам, за да си почивам. Нали? Никой не му повярва, всички смятаха, че е въпрос на седмици просто да се обяви трансфера му в Ферари, но тази поява в Монако беше наистина изключително шокираща за всички наблюдатели. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.